Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем Minecraft част 3 или 4. Чуда си дали да почнем да строим втория етаж. Добре, хайде, ще почнем втория етаж да го строим. Почнем с такова дърво. Трябва ни да съберем много такива дърва. Приятели, гледах за Waypoint, обаче трябва да включим цялата карта. Просто не изтеглям този мод, защото не знам, може би на лаптопа ще го изтегля. Но да. Сега, трябва да събера дърво и направо като таком ще ви кажа. Хора, бая събрах стак, втори стак, трети, четвърти и 26 дърво. Обаче как ще качим? Така ще. Опа. Еде. Може по-нататък да направим като вълка бив. Преди малко за. Тук ми трябваше вълна. Така че благодаря. Сега започваме да го правим. Аз много обичам така двуетажни къщи. Тук ще ни е вратата. Хоп. Прозорци още няма, но става късно. Ще строя така някой да надежда на мен такова, че направо не знам. Пишете в коментарите дали искате още клипове от този слот или някакви други клипове на други игри да правя, което ви искате. Защото сега в Minecraft съм се хванал да играя много. Мале стана... Крипър! От вас! Дали да отида да ги прибия? Добре. Отивам. Само да си постря това. Ако експлодират в мен, направо не знам. Стойте сега. Опа. Къщата ми! Не. Вие базикате с мен. Как може, бе? Ама ще ти прасна един. И развалиха ми къщата и гръзнеца. Не. Махни се. Как може да ми развалите къщата? Не ви е срам. Добре, обаче. Нека да спинкаме, че май много ни дойде днес. Така, наспахме се. Нека да ходим навънка. Много работа им. Баща да се изчупа стълбите. Искате ли да направим нещо, като да търсим диаманти, нещо такова? Как ми го скопаха. Само да го запълня. Не така. Дай зомби сега. Да не запълня. Оп. Запълних. Как ще нямам? Добре. Дай стълбите приключиха. Добре, отново сме на крака. Мисля, че 1, 2, 3 блока ли сме? Може би 4. Ето още един реч.
Но да ми стигне. Обаче за покрив няма да ми стигне сигурно. Разбира се. Пак трябва да ходя да чупя дърва. Вторият етаж няма сега да го правим, защото нямам клипчето скоро ще свърши, но не е скоро много. Там имаше уикпоинтове, обаче малко трудно да ги направиш. Трябва да стеглиш мод, иначе гледах от това. Слагаш едно такова, не такова да е. Само да си постря покрива и ще ви покажа. Ако харесвате такива видеа, абонирайте се, помагате ми много. Абонирайте се за моят канал и просто ме следите, ако ще да виждате моите клипове. Аз съм много благодарен, защото все пак предишния ми канал имаше към почти 100 абоната, обаче ми го изтриха, не знам защо. Или нещо ми стана. Аз съм същия човек като на този канал. Моля ви, сабскрайбнемете. Такова, абонирайте се, не сабскрайб. Абонирайте се на български да говорим. Там. Абонирайте се за този канал, защото други ми го нямам. Ако все някой си спомня в кой канал съм снимал. Беше май Динко 1, 2, 3, 4 или гейминг. Динко гейминг, нещо такова. Сега, да, ще ви покажа в какво се прави мейнпоинта. От това нещо. На картата нека го слагаше и my name tag го пишеш. Не мога много да сетя. Хора, помагайте ми, ако нещо не се сещам в коментарите. Пишете какво да правим по къщата. Цяло. Защото в този сервер много искам да се развия. О, чакайте, пясък забравих. Имаме ли тук? Добре, ще сложим този пясък, който има в момента. Охо, парчалки. Добре, повече няма. Добре, мисля, че нагоре теж друг път ще го правим. Сега, мисля, това, за което да ни е тук. Оп. Не, тук не ще. Точно сега и това дърво няма да го има. Ето го. Мисля е тук. Добре, тук ще е. Сега трябва да се изкопаем обаче. И сега почваме надолу. Ще се включи, когато съм го изкопал надолу. Чао! Приятели, първото нещо, където намерих в моята... Това копър ли беше в него? Аз се позачудих по едно време дали може с него да се правят брони. Но ще питам вас, може ли да се правят брони от това нещо? Мале, че много. Това е. Защо всеки път ви слагам на грешно място? Хайде, така. Продължавам се да си копая. Ако намеря нещо, ще се включа пак.